Какво би се случило, ако ви ухапят 1000 комара наведнъж? Как бихте изглеждали? Какво би се случило с вас? Именно днес в този видеоклип ще ви разкажа за такъв експеримент и за още много други интересни, които съм сигурен, че ще ви харесат. Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. В моят канал вече са отключени супер благодарностите, така че ако сте решили да подкрепите моят YouTube канал, то долу под клипа ще намерите бутона Благодаря. Натискайки върху него, вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива и да подобрява, разбира се, качеството. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, образователен и информативен, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Какво би се случило, ако 1000 комари ухапят вашите ръце? Някой от вас замислил ли се какво би се случило, ако ви ухапят 1000 комара едновременно? Днес имате шанс да придобиете нови знания благодарение на този смел експериментатор. Кутията, в която човекът пъха ръката си, е била пълна с комари. Само вижте ръката му. Интересно колко ли го е сърбяла след това, но на този му е било по-лошо. Още повече комари са участвали в неговите експеримент, приблизително около 1000. И сега можем да подходим към въпроса: дали комарите по принцип могат да изпият цялата кръв на човек? Всъщност всичко зависи от теглото му. Колко комари ще са необходими, за да изпият цялата кръв от човек, пряко зависи от телесното му тегло. Експериментите дават средни стойности, базирани на количеството кръв в човешкото тяло и способностите на насекомите. За един комар, или по-точно женски комар, не е необходимо толкова много кръв. Протеиновата храна в големите количества се изисква от женската, за да възпроизведе здраво потомство и да попълни енергийните резерви. Женският комар със собствено тегло от 3,6 мг изпива наведнъж около 5,2 мг кръв. За да измуча цялата кръв на човек е необходимо или масова атака, или 1 милион и 800 хиляди комара наведнъж, или постепенна и постоянна атака от насекоми в продължение на няколко дни. Тялото на възрастен човек съдържа средно между 5 и 6 литра кръв. Специалистите се базират на тези стойности. В действителност това може да се случи, ако жертвата остане неподвижна, понеже ще отблъсква кръвопийците. За щастие, в съвременния свят такива ситуации с фатален изход не са регистрирани. Какво знаем за дейността на гълъбите? Те могат да гугуткат, да молят за хляб и да летят, както и да взривят турбината на самолет. Сериозно. Птиците и самолетите са изключително несъвместими неща. Ето какво се случва, когато тези два летящи обекта се сблъскват един с друг с висока скорост. Съвременната авиация отдавна е решила най-важните проблеми, така че ако птица наистина ще попадне в двигателя, той няма да експлодира. Сега това е само мит. Между другото, за да разработят оптимална система за защита, учените е трябвало да пуснат птици в турбината повече от веднъж. Разбира се, че са били използвани изкуствени птици, въпреки че има случаи, когато изпитателите са изстреляли замразени пилета от оръдие на нов модел самолет. Всичко това заради безопасността на пътниците, но е било необходимо да се измисли начин за постоянно отвеждане на птиците от летището. Проблемите са били огромни с птиците по време на излитане и кацане. Методът е бил доста оригинален. В резултат на това много летища по света са започнали да се отърват от птици с помощта на птици. В защитният отряд на летището обикновено работят соколи и соколни скитници, които ловуват по-малките птици в дивата природа. Разбира се, технологиите също помагат. В почти всички страни по периметъра на летището са поставени високоговорители, които излъчват звуци на хищници или стрелба с пистолет, за да отдалечат птиците. Някой от вас чудил ли се някога защо хората язят коне, но не язят крави? Малко хора могат да отговорят на този въпрос. Отчасти защото може да язите и крави. Ето видео, което го доказва. По някаква причина обаче, подобни състезания не се превръщат в световна практика. Може би вие знаете защо. Ако някой от вас знае отговора, то може да сподели долу в коментарите. Почистването на кладенци и канали е тежка и мръсна работа, а в Индия е и много опасна. Канализационната система в тази страна е толкова сложна, че работниците трябва буквално да почистват канализацията на ръце. Индийските водолази в канализационните канали имат смътна прилика с водопроводчиците по света, които ремонтират градските тръбопроводи. Разликата между тях е значителна. В Индия такива специалисти са работници, без квалификация и умения, които буквално се гмуркат в канализацията и чистят задръстванията с голи ръце. За да разберете колко различна е работата на комуналните служби, трябва да се има предвид, че последните нямат специални дрехи и поне минимално оборудване, а също така не спазват никакви правила за безопасност. Като цяло, канализацията е огромен проблем за Индия. Дори в много богати райони с небостъргачи няма добре функциониращи тръбопроводи за отвеждане на канализацията. Кълта тече директно в реките и дори по улиците на бедните райони. Канализационните кладенци не се блокират с филтри или с решетки за големи отпадъци. Мръсотията от повърхността и от жилищата
се натрупва много бързо. Така че хиляди чистачи на канали са принудени да работят всеки ден без почивни дни и отпуски. И също така трябва да се отбележи, че без тях индийските острови щяха да се удавят в кал. Не всички обаче осъзнават това и се отнасят с пренебрежение към вечно мръсните и миришещи водолази. И освен това, само бедните хора и представителите на по-ниският слой от населението се занимават с подобна работа. Най-тежката им работа понякога включва пълно потапяне в запушените тръби и често работещите използват обикновена кофа, за да ги почистят. А сега нека да разгледаме тази снимка. Не, това не е кадър от сериала Американска история на ужасите. Това е най-обикновеният Хелоуин. Бих дал на такъв човек не само бомбони, но и портфела и ключовете на автомобила си, ако поиска. Вероятно знаете, че първоначалният смисъл за празнуването на Хелоуин е бил съвсем друг и е нямало никакви бомбони. През вековете празникът се е променил много, преминавайки от ден за жътва и възпоменание на мъртвите до пъстър малък празник и повод за събиране на приятели. Днес на този ден най-често организират тематични партита или просто гледат филми на ужасите. Но Хелоуин не винаги е бил толкова безобиден. През последните няколко века, през които този празник придоби повече от характерните си атрибути, хората бяха започнали да празнуват този ден много по-изобретателно. Някога в миналото хората са се обличали в страшни костюми, за да ги приемат злите духове за свои. Може би някой е успял да направи толкова правдоподобен костюм, че дори отишъл да се шегува с духовете. И какво? Така или иначе, никой няма да познае. Историците все още спорят какви са били първоначалните обичаи и традиции на Хелоуин, но едно е сигурно. Тогава на никой не би му хрумнало да се облече като супергерой или суперзвезда за празника. И сега да преминем към делата. Тук на Земята. Не е много далеч. Оттам ясно се вижда как е изглеждала повърхността на Земята през 1961 година, когато е завършен първият в историята полет на човек в космоса. И ето как изглежда Земята сега. Заинтригувани ли сте? В крайна сметка, нищо подобно не може да лети около нашата планета. Факт е, че всяка ракета на Илон Мъск, изстреляна в космоса, остава след себе си следи и изхвърля допълнителни части. Някои падат обратно на Земята, някои изгарят в атмосферата, а други се превръщат в космически отпадъци. Ярката схема, която ви показах, е ясна демонстрация колко много е натрупано около нашата планета. През 1957 година, когато е изстрелян първият сателит, орбитата е била чиста, но от тогава всяко изстрелване в космоса неизбежно е провокирало появата на нови и нови космически отпадъци. Например, тази снимка е направена наскоро от Международната космическа станция. Пукнатината в стъклото не се е появила случайно. Тя е направена от парче космически отпадък, който се е блъснал със станцията. Може да е всичко, може да е отвертка, изгубена в орбита. Представете си какво би могло да е. За съжаление, космическите отпадъци стават все повече с всяка изминала година. Какви ползи могат да донесат плъховете? Повечето от вас ги смятат за вредители, но не може да си представите колко животи са били спасени с помощта на тези гризачи. Трудно е да се повярва, но плъховете се използват активно за търсене на мини. В Гамбия, например, те не просто надушват експлозиви, те го правят няколко пъти по-добре и по-ефикасно от другите сапиори. Има много предимства в такива помощници. Теглото на плъха не предизвиква детонация на мината. Гризачите се учат бързо, лесно се транспортират и са евтини. Само за половин час те могат да проверят площ от 200 квадратни метра. На човек биха му отели минимум 3 дни, за да изпълни такава задача. Според официалните данни, плъховете от Гамбия вече са открили повече от 56 000 мини и други взривни устройства, като са пробягвали общо 23 милиона квадратни метра различни повърхности. Вярно е, че хората, живели през 14 век, едва ли биха се съгласили с нашия ентусиазъм. От 1346 година до 1353 година Европа е била погълната от епидемията чума, която е записана в историята като черната смърт. Тогава жертви на болестта са станали десетки милиони хора. Според различни оценки, от 30 до 60% от населението на Европа е починало от болестта. Традиционно се смята, че целият проблем е в лошото ниво на хигиена, но наскоро учените са установили, че плъховете може да не са основната причина за разпространението на пандемията. Предполага се, че всичко е започнало с блъхи, които не са били пренасени от плъховете, а от самите хора. Блъхите от гризачи, разбира се, също са изиграли своята роля, но тя далеч не е била решаваща в историята на черната смърт. Между другото, лекарите от 14 век изобщо не обвиняват плъховете. Медицината тогава не е била на високо ниво и се е смятало, че болестта се предава изключително чрез допир и въздушно капков път. От тук са и известните птичи маски. Между другото, знаете ли, че масивният клюн на тази маска не е измислена за сплашване, а от практични съображения. Ето една средновековна версия на модерен респиратор. В клюна на такава маска са били поставени лечебни билки, които са били предназначени да задържат и да дезинфекцират въздуха, който лекарът диша.
Това е действало добре за миризмите, но за чумата не съм сигурен. Лекарите добре са осъзнавали опасността, на която са били излагани, защото е трябвало не само да наблюдават пациентите, но и да ги посещават всеки ден. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Също така бих се радвал да споделите видеоклипа в социалните мрежи. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят YouTube канал да расте и да се развива. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!